И самия факт, че хората говорят много по-лесно с изкуствения интелект, нали, имайки тази мнима анонимност, представете си какво ще се случи, ако няма защита на вашите данни, които вие въвеждате в тази среда, и този изкуствен интелект обработва и класифицира абсолютно всичко, което вие му казвате, и го запазва в така наречените big data. И то е много естествен процес. Като започнем от личните данни, big data и това как хората се притесняваха от това, че личните данни се събират в едни огромни клаудове. Представете си едни огромни масиви от лични данни, които можеш да правиш с тях всичко, и ги прекарате през един изкуствен интелект. Нали, как този изкуствен интелект класифицира, анализира всичко за дадени цели, представете си това какъв ресурс е. И от тази гледна точка, всеки от нас трябва да се замисли какво всъщност изкуственият интелект може да направи с информацията, която може да има и да съхранява всеки един от нас.